Сега, да си поговорим малко за нещо, което също е много смислено. Това е природата. И двамата сте се отдали на това да я защитавате. От край време. По различни начини, но някак си двамата сте намерили пресечната точка. Разбрах, че водите битка за белите миди. Я ми кажете за какво става дума. Това не е битка, това е една драма направо. Накратко казано, преди 10 години се появи една чисто... Всъщност има 3 вида бели миди, които от преди 10 години започнаха да ги добиват в промишлени количества и те започнаха, даже единия вид е почти изчезнал вече. Тези миди осигуряват гниенето в плитките седименти да става с участието на кислород. Когато те изчезнат, това място загива и започва да мирише на сероводород. И примерно по нашите плажове, всички плажове, в плитките им части във водата са тези бели миди. Какво правят? Ходят и ги трават с тралове, абсолютно незаконно. Това е забранена дейност. Единственият разрешен начин е с поръчен способ. Т.е. влиза водолаз, който събира. Ги бере. Така, обаче поръчен способ на вода 8 градуса, аз също съм водолаз, може да съберете, примерно на 8 градуса вода, ще седите 1 час, 2 часа, зависи от оборудването, но ще съберете сигурно 20 кг, 10 кг, 20 кг. Идеята е да не бъдат унищожени тези да, в крайна но сметка. те отиват с един трал и примерно какво се случва? Трават, разорават цялото дъно, взимат мидите, да кажем 200 кг миди, отиват, прекупвачите ги купуват, изнасят ги за Италия и тази дейност продължава вече 10 години. 2016 година един мъж от лабораторията в Созопол, няма да му казвам името, пише доклад до Министерски съвет и казва, ако продължаваме с тия темпове, за няколко години финал на мидите и на това. Никой не се съобразява с това. Има някакво това, че е забранено с тралове и може само по ръчен способ. Обаче, ето, случай от неотдавна, от миналата седмица, даваме сигнал, непрекъснато трават. Ден и нощ. Даваме сигнал, фащат го... Кого сигнализирате? Така, ще кажа. Фащат го с 150 кг бяла мида, но трала го няма. Те си фърлят траловете и няма неопрен, няма водолазни бутилки, 150 кг бяла мида ги събра от въздуха. И нищо. И го пускат. Хващат едно бусче с тон и половина бяла мида вътре. Спират го гранична полиция, фащат го. Откъде тон и половина по водолазен способ? И какво казват? И така. И какво се случва? Нищо, пускат си го да си заминава и това е. От институциите, когато ги натиснат, протести, спирате ни бизнеса, тралала. Ама чайте, има закони. Окей. Какво се случва след това? Има 3 институции, които са отговорни за това. Гранична полиция, морска администрация и ЯРА. Тези, които могат да наложат санкциите, са ЯРА и морска администрация. Гранична полиция пък има корабите и начина да ги хванат. И отговорностите се размиват. Той си пуска трава, фащат го, пишат му един протокол, тя си заминава до следващата вечер, продължава да си трали. Това вече продължава години и няма как да са. И никой не иска да го оправи, защото това е един бизнес, в него сигурно има и политици, и по веригата хора, и от ЯРА, и от морска администрация. Добре, хайде да пробваме и новата власт, да видим. Ето, даваме сигнал, да ни чуят, да видим как ще реагират. Какво беше? Да не казвам бардаци, всички се сещат. Не, хората нямат идеи, защото за какви зловещи... Те ни унищожават. Проекти става въпрос. Те ни унищожават. Това е екокатастрофа на Черно море, което той говори. Това е жестока екокатастрофа, непоправима.